Всеки народ има своите герои. Днес България отбелязва 174-та годишна от рождението на най-големия свой син Христо Ботев. За него Захари Стоянов пише: ако Христо Ботев да не беше се родил, раснал и пораснал в живописният Калофер, може би да излезе човек от съвсем друг кълъп. И наистина този отън Калофер събрал в себе си величието на планината, аромата на розите и устрема на реките и потоците, пробужда подрастващото юноши чувство за силна обич и привързаност към родината и желание да я види свободна. Носейки в себе си жаждата, енергията, талантът, душевната и умствена сила на българския народ, Ботев се превръща в негов символ. И като поет, и като журналист, и като личност, той бележи най-високите върхове, до които нашата мисъл и национално-освободително дело достигат в епохата преди освобождението. Ботев е един от малкото българи, които промениха съдбата на българския народ. Той успя да изпълни със съдържание понятието като саможертва и национално достоинство. Христо Ботев е образът на всичко безценно, възвишено и велико, което изгражда като обществен идеал епохата на българското възраждане. Нека бъдем достойни за великите и непреходни завети, които ни завеща Ботев. Давам думата на госпожа Лиляна Ротова, вице-президент на Република България. По дълга вече традиция днес отново сме в една от люлките на българското възраждане. В китния Калофер. В градчето, което роди една от най-величавите фигури в българската история – Христо Ботев. Един от най-преданите синове на родината ни. И днес ние сме пред величавия му ръст. 174 години след рождението му се опитваме да се докоснем до вечните му завети, да се докоснем до вечните му стремления. Стремления, в които нямаше полугерой, нямаше полуистина, нямаше полуосвобождение, нямаше полувяра, нямаше получовешки отношения. За една чиста и свята република. Днес, 174 години след освобождението, отново трябва да препрочетем страниците, които ни завеща. Днешния ден на Богоявление, един от най-големите християнски празници, в едно се вплитат кръщението във вярата и рождението на този величав герой. Човека, който вярваше истински в освобождението на страната и във възкресението на родината и на българския народ. Човек, който не пожали себе си. И каква съдба само, 28 годишен, се вплете в историята на толкова много народи, а неспокойната му душа създаваше събития, променяше съдби. И в тези 28 години в един синтез се вплете цялата ни национално-освободителна епопея, за да стане наистина героя от тази епопея. Не на забравените, а на незабравимите. Но 6 януари, уважаеми дами и господа, не е само историческа дата от миналото. Това е дата и за нашето бъдеще напред. Дата, в която като народ нямаме нужда нито от клишета, нито от отдавна изтъркани и девалвирали лозунги, а имаме нужда от нещо друго. Да се вгледаме в себе си, да се преценим, да се оценим дали сме достойни за памета на героите, които дадоха всичко, за да я има България. На героите, които не пожалиха семействата си и себе си и които паднаха пред алтара на човечеството. Защото днес, както и тогава, преди толкова години, по-важното и по-силното не е самовластието, а нещо различно. И това е битката, борбата за достоен живот. За достоен живот, в който всички ние трябва да помислим как с делата си правим така, че да изпълним най-съкровенната си мечта. Мечта за една просперираща и силна България. България, която мисли за бъдещето на децата ни, България, която мисли и за достойните старини на родителите ни. Само тогава ще стигнем до онова равноправно лято,
за което мечтаеше Христо Ботев. Само тогава ще премахнем глухия тътен на оковите, които за съжаление и днес ни стягат с бедността и лишенията на много българи. А когато има бедност и лишения, има и кражба на свобода. Днес трябва отново да се замислим, дали сме достатъчно достойни като българи, за да водим тази битка? Дали наистина сме разсеяли дима, както пишеше той в политическата зима, и сме скъсали мрежите на апатията? Аз вярвам, че това стана. Разкъсахме мрежите на апатията, защото бунта и защото силата и енергията на промяната бяха и ще бъдат по-силни. Няма да ни бъде никак леко. Няма да ни бъде лесно да се справим с лъжепатриотите, с хората, с онази малка клика, която мисли преди всичко за себе си и счита за богоизбрани. Но ще заложим на другите хора, на истинските патриоти, които обичат България, които имат възможността и таланта да гледат напред във времето за развитието на страната ни. Ще заложим на онези хора, които могат, които са просветени и грамотни, защото нашия народ се роди, оцеля и пребъде във вековете благодарение на писмеността, на културата и на знанието. Скъпи калоферци, честит празник! Всяка година, не само ние, поколенията след нас, ще бъдем тук, на този площад, в името и памета на героите, в името и памета на Христо Ботев. В нашите ръце е това да градим страната си и да я завещаем такава, каквато те искаха да бъдат България, на нашите деца и на следващите поколения. Честит празник на всички именици, честит празник, уважаеми дами и господа, на добър час на родината ни! Чест на Ботевото рождение, гирлянд на славата от признателния български народ. Венци и цветя от името на президент на Република България Румен Радев, председател на Народно събрание на Република България Никола Минчев, министър-председател на Република България Кирил Петков,